Здравей, скъпа! Чакай, ама не дей да ни затваряш, то ще стръгне. Аз му казах, ако те намеря готин мъж, няма да стръгне. Така ли бе? Много си красива бе. Сега? Право да те фащаме и така за плитката и... Вау! Не дей, На колко си години, ма? не дей да ни махаш. Не дей да ни махаш, защото ще се тръгне, пък аз оставам тогава сам. Какво ще те прави? Ако ти намеря готин мъж, ще останеш. Ако не намеря, ще сега стръгне. чакай малко. Кое е жената тук от тия всичките? Всички, кои са всички? Тук Вие е жена, двамата. ама. Чакай малко. Вие какви сте? Мъже. Мъже. А защо търсите мъже, мамка му? Добре, вие с какво спите? С мъже или с жени? Кажете ми последно да знам да съм информиран. С по 3 жени. С мъже и с жени. С по 3 жени. Всичко. С по 3 жени. То с плитката го харесах много, между другото. Ето сладур. Ето сладур направо. Направо Чакай. искам да му скъсам плитката, честно казано. Така ще го Чакай. държим и... Него трябва да го харесаш, не мене. Защо бе? Не, той Целта няма беше- коса. Него как ще го дърпам? Откъде сте вие, бе? Иска да те води на сауната, тос. На сауна? Маля ще му пръсна дзингата му, кажи. Чува ли ма? Дали ще можеш да... той те чува. Мислиш, че не мога да те обърнаха стария ли, бе? Не мисля. И аз се обърни маха. Направо съм сигурен, че няма да може. Аз стига, бе! Той викаш обърнат вече. Трениран хубав задник Праскова. Такъв. Ма ти ли го тренираш този задник, Праскова? Как се тренира Не бе, задник? неговия. Моя не е хубав. Абе, той тренира. С Как се плитката. тренира? Я ми кажете как се тренира задник, Праскова? Кажи му как се тренира. Сега, виж какво си направил, иска да се тръгва, гледай. Как ще се тръгваш? Ела те да се праскате после след вечера двамата, бе. Оставам сам. Макерки, тя моя. Бе, няма да има кой да те праска тази вечер. Бе, тя ми е приятелка. И ти приличаш между другото на геймър, обаче без мър. Майка да ни чува! Добре, кажи ми, ти педал ли си? Къде е педал? Аз нямам нерви, ще откача. Педал е това на колелото. Не бе, добре, гей ли си, какво си? Да, гей съм. Добре. Са пръскати тази вечер двамата, ще се думкати. Тя е сестра ми! Как ще ти е сестрата, бе? Чакай, защо ти искаш уж да не си тръгва? Не, тук моташ ма нещо, ти много яко ма моташ. Нали ми дойде на гости? Ма ти за какво? В смисъл, държиш го там като какво? Да си тръгва, бе, то, нали ти е сестра, няма да те думка. Може ми ма чака вкъщи. И аз стресам. Ох, какви сте ми сладички, бе, майко! Ще ма изям направо. Ко работите ви, бе? Като проститутки. Не можах да разбера как се тренира задник Праскова. Няма как да разбереш, докато не ти покажем. Той работи в Примарк. Кой работи в Примарк? По принцип аз имам така дарба да познавам много, не знам дали съм ви Кой познал. работи в Примарк? Я сядай, ма. И кой си? Кой съм аз е? Гледам по принцип на хората. Искате ли да ви гледам? Познах ли наистина? Аре да познай! Ами ако сте от бяла... А? Какво? Дали не сте от бяла двамата, а? От бяла ли? Да. Да. Познах, нали? Коя бяла? Те са две. Знам, че са две. Чакай. Русенско. Да. Сега, първо за Primark не беше на 100%, беше на... Даже на николко. Защото аз работя до Primark. Друг магазин... Добре, айде, хубаво, добре. Аз не мога да познавам точно, бе, брат. В смисъл... Да, окей. И затова Мога да ви кажа 3 неща, де, че ви се случат след 3 дена. Ай ти кажи. Чакай малко, чакай. Абе как ги? Чакай, моля се. Аз без искаш, тръгвай си. Къде се намираш? В Нова Загора се намирам. В България. Чакай, служат. Казвам ти, защото първото и второто го позна. Бяла Русе е брат. Защо не каза Ловеч, защо не каза Монтана, защо не каза София, защо не каза Варна, нещо Пловдив. Значи отворихме го на майтап това нещо, защото да ни се тръгва ушки. Да. И то накрая какво се случи? Първо започна Primark, после Бяла Русе
и сега 3 дена. 3 дена искам да ги чуя. Искате ли да разберете се 3 дена? Добре, казвам го пак по същия начин, както ви познах откъде сте, нали това заправим. Добре, слушай сега. След 3 дни, чакай малко само. След 3 дни ще срещнеш един човек, който ще ти каже нещо, което си чакал дълго време да ти бъде казано. След това, вечерта, един от семейството ти ще ти даде един бял плик, на който ще пише, че ти си балък. В момента съм на стриме да гледат 114 човека.